купила и такво, хайде да ти кажам, да те чакам торта. Аз на торта, Не бе, За кой час? За слепите, милицията, за мусо ли? цялото, болницата, тука. А мусо, за муски частиш ли? Не. Мус не яда то ли? А мусо. Мусо, да. И мусо яда торта? Яде торта. Каква торта яде? Телешко яде, ягнешко. Не, Не, А, нищо не яда то. а путка, яде ли путка? Яде. А ти не да лишиш ли? Марганя ти готна муса там. Не напала. А? А, Аме бач голям бил? що? Голям кур имал. Извини, среден адрес. 8 години съм му брак, бе. Ей! И за това ще го чакам. Ай, тя. Ти, слушай, от тебе нищо не сачам, само ще дойдеш от Владовци с отдот. На теб ти учиш язик тия трупи, ако не дойдеш на Ама трябва да днесваш. слушай, на Богородицата чек. Стоиш трябва да днес, стоиш. На голяма Богородица. Соко пият с мен. Бе ти не е за пивото. Сега си вин, ти дам узо. Ай. Ама не пи узон. Да, ти чути. Пи, Ти що? знаеш какво узо са нага? Шток пиеш. А знаеш ли е това узо? Що това? Не е ракия, Не ли, що е? това е вино, узо се вика. А А трябва и никъде ще му дам. Ай, лека нощ. Ай.